Здравейте! Остава един ден до състезанието К3 утра и е време да си оправям багажа и нещата, които ще ми потребват за състезанието. Така че, let's go! Бичка! Има от всичко. Къде съм? Готов съм с химията. Надявам се да ми послужи добре. Електролитчетата, витаминчето, чашка. Харибо? Тая чашка толкова пъти ме е спасявала. Тази вафличка ми е може би на 3 състезания и все още не съм я ял. Той и стикера са. Другото, ето това малко устройство, което е супер леко. Беше се смени на К3, на Балкан Утра и на Персенка. Със сигурност ще върши работа, дано да не ми се случва да го използвам. Оле-ле! Поне от самия звук ще се плашат животинките. Почвам да се зарежда. Спречето също върши работа, но това няма да ми дотижи в раницата или в колана. Да. Добре. Така, качваме ги и тръгваме. Готови сме. Ето. Добро кученце. Ето го бе! Христофор Шанков. След малко тръгваме. Посока Златоград. Утре, между другото, всички дистанции, не всички дистанции, 13-ката и 23-ката беше, нали? Стартират тук. Да. Ало, учи, удара се тук. Стартова тръпка. Нормално. Едно от любимите ми състезания. Айде за пакетчетата и отиваме да почиваме. Ето го един здрав бегач. Здрасти. Добре, дошли. Здрасти! Здрасти! Как сме? Супер, браво! Ти ще се пускаш ли? Или на някой пункт? Не, на пункт на Кичикая. Отново на Кичикая. Ти? На Стотака. Здравей! Значи ще минеш през нас. Привет! Той ще мине през това. Да. Миналата година, да. О, Как е, брат? Добре, ти как си? Бива. Да минем тук преглед, че... Колко ще бяга? Стотака. Браво, не съм учал по-малко. Ти?
Аз съм доброволец. О, ти си доброволец. Аз тази година съм на почивка. Имам да помагам. Добре. Успех ти Трябва да се пожелавам. нареждаме там. Мерси. Ето тук трябва да вземеш едно Теле? картонче с лична карта на приемчетата. Здравейте. Здравейте. Как сте днес? Ами, добре. А с кръвното как сте? С кръвното ли? Да. Ами, не съм имал проблеми сега. Хайде Това е сега да задължително. кръваме. Иначе нямаш право да се кръваш. Да. О, привет. Тичаш ли? Оле. Да. Нелегално. Естествено. Здрасти. Как сте? Нямат номера. Съжалявате ли? Аз да. Ти не. Аз съм Само по бирата. Да. То ясно. На 13-та с майка ми. Да я правя компания. Да, я правя компания. Привет. Как си? Здрасти, Палка. Здрасти. Здрасти, много срата. Телефон. Здрасти, Славен. Какво става? Горя да. 1064. Един автограф на таблета се отпускаме. Да. Плати кръв. Много ти благодаря. Благодаря ви. Чао. Ники Начев. На вашето внимание. Ето е кака ти Златка, бе. Какво става, бе? Добре. Гледаш ли? На колко? 6-3. Браво. Ти на какво си? Четвърти с стиляска. Официалната церемония, както всяка година. Добре дошли в Златоград, добре дошли на К3 Ултра. Тази година е седмото издание на един от най-големите ултрамаратони в България, а на старт ще застанат над 1100 атлети от 22 държави. Айде, за К3 утре и успешен финал утре. Живи здрави. Здраве за пянките. Оха. Михаил, здрасти. Ще бегаш ли? Много ясно, не сме на дистанция. Добро утро. Часът е 5:41. И отивам да хващам автобуса, където ще ни превозят от Златоград до село Кушова. Старта ще е оттам. Интересното е, че в това село има 14 жители. Това значи. И всичките 14 жители ще ни изпратят. Колко яко. Тук е автобуса. Има бегачи. Явно. Добро утро! Добро утро. Как сме? Защо мислих, че си на 60? О, не, на Студака. Да. Как сте? Добре, чудно. Godwin. Good luck, bar. Good luck. Успех, точка. Успехи на тебе. See you in the final. Ай, сия. Успех, Макс. Тебе, да. Успехи на тебе, баче. Айде. Айде. Тук трахове зареждам, оно си е направо разказал играта. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Благодаря.
Стели, начало с Метко Маринов, Теодор, Максо и Стенли. Времето е невероятно. За разлика от предишни години и от миналата година голяма жега беше. Днеска е идеално за утре. Хайде! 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 Тук ли сме? Да не сме надолу, бе? Не? Оп, тук ли сме? Да. Тук. Първа обърквация. Да, там е дървото е. Тео и Макси, а? Теодор и Стелю са долу. Насам, Стели! Теодоре! Ами, какво се прави? На места маркировката няма. Някой се чува отдолу. Насам! Ехе! Максим Божилов в машината. Последните състезания просто избухва. Едно съм се научил на това състезание. Микни внимание. Ти коства ценни минути. Миналата година с Иво Андреев. Може би 10 пъти се изгубихме. А ние се отправяме към пункт първи. Маркови поляни. Ей бе! Ей бе! Красота! Ай, времето е трепач. Уникално е. Играта почва след кичикая. Ето с група лецкари се движат тук. На втори пункт. А тебе знам ли? Не, той не е състезател. Отивам да заредя провизия, айде към трети пункт. Неделим. Тук сме. Добре. Давай, ще се допълна, докато се храниш. Мерси. Снимаш ли? Давай. Само водичка тук. Водичка. И тук да допълним пак водичка. Добре. Сложа електролитчик. Малко от химията. Добре. Я помпите, че Илея не може. Дай. Добавям ли го искаш? Цялото. Как се чувстваш? Добре съм. Браво! Пестелив? Да, пестелив, очаквате още 7 минути, да. Стиляна машина, бягах с него. Ама другите, ако бягаш на 5 пейси тук нагоре по асфалта, Има време. Пълни това, пълни това. без тракер? Да. Сигурен ли си? Да. Търса някой без Защото тракер. някой няма от тракер. Имам. Добре. Перфектни сте всички, направо
Ти беше на Стилян брат? Не. Как ти Радка, приятел там? Давах банани. Това. Да, спомням. Търсенка. Ама съм болен и не можах да стартирам. На 63. Той другия пункт на колко е? 15 км? Ами на Неделиновия следващия. Не, по-малко е. Тук си на 26-я, там си на 32-я. 8 км имаш. Добре, мерси. Да, между другото, отправям се към Неделино, който ми е трети пункт. Гледам да съм си пестелив, защото тръгнали да ускорям, ще ударя стената. Предполагам, че не се изсилвай. Има още много, играта почва след 60-70-я. Нека са напред. Нека са напред. Добре, за сега. Преди години от тук спускахме надолу, а сега го качваме. Здравейте! Намерих си компания, по-точно Станислав се намери компания, защото аз бях намалил темпото. И яко порим бъйрите към пункт Печинско. Още около 200 нещо денивелация. 3-4 км имаме до пункта. Азор. До пункта ли? Сега ще ти кажа. Така. 56. Не остана. 56 ми минали. Как звучи? Пункт Печинско. Здравейте. Как сте? 10, Добре. извинявай. 64. Дайте водички да ви пълним. Така. И бати спускането. И бати спускането. Насочвам се към пункта на град Мадан, откъдето по-рано е стартирал 43 км от дистанция. Още малко имам до пункта. Хоп. Така. Да заредим и прашваме. Здравейте! Теодор, на колко от мен? О, супер! Тук с бай Теодор Георгиев си правим компания. Опа! И двамата малко така кризисни проблеми чета, ще преминат. Средната възраст. Да, да. Да. Супер.
Десет 64. 10,64. Здрасти, Дими. 7,9. Браво! Хайде. Теодор остана малко назад. В момента се движа трети, може да ме настигне. Но зад мен е също и Станислав. Едно младо момче. Аз отивам към последния пункт Аламовци. Ще се видим пак. Хайде, последни метри с Станислав Чолаков се движихме доста време заедно и в крайна сметка решихме да завършим заедно. Още малко. Ого! Браво, момчета! Много пообягай. Състезатели, към финала на 100 км си бягане, това са... Хайде! Поздравления, момчета! Браво, браво! Благодаря. Поздравления! Както предположих, Павел Новинов и Станислав Чолаков. Моля за вашите аплодисменти. Поздравления за тяхното представяне. Поздравления, момчета! Както предположих, видяхме финал палаци за ръце, което често за най години. Така че двама Искам да направим гонка, ама нямаше смисъл. състезатели на третото място. Щяхте се прибити тук по-бързо. Мъжете на 100 км. Сега ще видим техните официални резултати. Още веднъж човек.